Там като не искаме почивка, значи продължавам с Валя Тогарова. Какво точно представлява тя? Предполагам, по-добре да го кажа аз не. Ще трябва малко така да даде една 2 минути, малко да влезе една енергия, да влезе друга. Малко трябва да се почива, защото наистина се казва, че ги правят какво е различни. Нали, да? Така. И в един момент е хубаво човек така малко да се почива, защото наистина нашия мозък не е така толкова пъргът. Свикнало да минава една вибрация на друга моментално. И затова така малко да се отпуснем. Малко да се починем. Много от вас ме питаха в лични контакти, в телефона, питахме за Индиго децата, за кристалните деца. Сега ще имате възможност вече на живо да видите някакви неща. И какво всъщност представлява нашия свят през очите на хората с Валя? Пак казвам, може да задаваме различни въпроси, но да дадем думата на нея. Здравейте всички! Как сте? Разбрахте вече, аз съм Индиго. Предния път тези, които бяхте, ви разказах по-подробно за нас, за децата и хората като мен. Не се чува. Не се ли чува? Малко по-късно. Не мога да викам. Освен да слеза долу. Но сега не минеш долу. Да взема ли микрофон? Да, взема. Долу. Най-долу отпрачваме. Така, добре ли е? Да, добре. Значи аз съм Индиго и хората като мен виждат света по различен начин. Енергийно, с доста по-голяма сензитивност и чувствителност от на повечето хора. И ние по този начин комуникираме с всеки един, с който разговаряме. Също така и с природата, с животните, с всичко, което ни заобикаля. И това е основното при нас. И затова като цяло сме малко по-трудно разбрани от другите хора, защото, знаете, има много скептични хора, които не се доверяват, но света се развива и новите души, тези, които идват да помагат, идват точно с тази цел, за да променят статуквото. Да излезем от рамките. Това е много важно, защото рамките, това са ограничения. Всички ви знаете и сте свикнали с тях, защото сме в такава система, която ни ограничава. Затова за индиготата се говори, че ние сме бунтари. Всъщност, ние не сме бунтари, а показваме какво е свободната воля и да си такъв какъвто си. Без да очакваш да влезеш в някои рамки и някой да ти каже какъв трябва да бъдеш според очакванията на хората или обществото. И затова сме такива, каквито сме, за да ви покажем, че да бъдете себе си е най-хубавото нещо всъщност и най-голямата ви сила. Така, едно от нещата, които исках да дискутираме е проблема, че доста често ми се обаждат хора, които по една или друга причина са потърпевши от тези курсове, на които част от вас също са ходили. Акашовите записи, отваряне на третото око. Много е важно да знаете, че когато не сте подготвени, нямате достатъчно яснота по въпроса, не сте се защитили енергийно, това може да ви повлияе доста зле. Много хора такава намеса имат проблеми. Психически и физиологически. Проблема е, че когато отидем на такъв курс, нас ни отварят, за да можем да усетим всъщност какво е.
кажа ли, че се чува? Ако сте по-тихи, ще чуят. Значи, когато ни отворят енергийно, много от хората, които си мислят, че са просветени в това, забравят след това да ни затворят. Това е и причината да чувстваме временно, в смисъл положителното влияние, и след време нещата почват да се влошават. Винаги трябва да проверявате тези, при които ходите, защото наистина последствията са фатални в някои случаи, доста фрапиращи и шокиращи. Тогава не можем да разберем откъде идват нашите проблеми наново. И понеже си мислим, че след като сме получили веднъж такава помощ, не сме се справили с нея. А не е така. Затова е много важно да знаете. Не ходете просто на курсове, които ще ви помогнат с акашовите записи или формационните канали, както аз ги наричам. Защото това е нещо, което се дава. То се дава отгоре. То не е нещо, което може да го пожелаете сега. Отивате при някой и той ви го дава. Аз не съм ходила на курсове през живота си. Начина, по който аз комуникирам с информационните канали, защото аз съм стигнала до нивото, което достатъчно пъти са ме изпитвали, дали мога да си го позволя от емоционална гледна точка и дали ще се възползвам от това. И това е като дар. Не може да си платите за него и да си го купите. Друго, което искам да ви кажа, че напоследък много се дискутира темата какво ще се случи тая година и на какво трябва да обърнем внимание. И всички клипчета в интернет и всички хора, които говорят, и всяването на паника и страх. Има и положителни, и отрицателни отзвизи, разбира се. Аз ще ви представя моята теория, без да ви казвам личното си мнение, защото за мен е важно всеки един човек да има собствено мнение по въпроса и да чувства нещата чрез сърцето си и чрез интуицията си. Защото много хора се опитват да налагат собственото си мнение, а според мен е важно всеки един от вас да има собствено такова. Дори да бъде погрешно или правилно, с времето ние за това се развиваме, защото имаме възможност да разбереме всичко това, което ни се случва, до каква степен е така, и с всяко едно преживяване или емоция ние трупаме опит и се изучаваме. Затова относно физична гледна точка и учените наблюдават Слънцето. При Слънцето от известно време се наблюдава факта, че изригванията много повече са намаляли. Това е причината да се почнат да се притесняват, защото всичко това ерупция се казва, всичко това неизригване до голяма степен се натрупва и в един момент то ще изригне. Това изригване обаче поради причината, че когато тези частици стигат до Земята, има една ионосфера и още една, която е плазмата, те създават нещо като антитела и така Земята се предпазва, за да не бъдем изложени на голям риск, а да достига точно толкова количество светлина, колкото ни е нужно. При това неизригване в момента на Слънцето, един вид не се образува тези антитела и ионосферата започва да се разпада. Това е като при имунната система. Когато имаме имунна система, ние образуваме антителата, които ни помагат, и когато се разболеме, защото по някакъв начин сме били изложени на някакъв риск, не сме били достатъчно силни. Същото и при Слънцето се получава. В духовно естество всички знаят, че това е преобразуване. Ние се преобразуваме на генетично и на физическо ниво. Аз наричам този етап и процес златния катарзис, защото той е катарзис, защото ние се пречистваме заедно с планетата. Ние отиваме на
следващо измерение, за което знаете, но това е едно от най-важните в период от много години назад, за което се чака. Ние всички трябва да се променим. И кое е важното? Не да чакаме последния момент, а да направим промяната сега, за да можем да устоим на всички неща, които ще се случат. Много от политиците, примерно, и хората, които са запознати, постоянно си обменят информация, строят си подземни градове, и складират си храна и си мислят, че по този начин, когато настъпи момента, те ще влязат долу и ще бъдат предпазени. Ами не е така. Няма как, ако ние на физическо ниво и съзнанието ни не мине на друга чистота и не започнем да осъзнаваме процесите и да работим върху това, няма как да се предпазим, ако бягаме от проблема. Нали така? Затова ни трябва да се сблъскаме с всички тези неща и да започнем да виждаме през новата призма, която ни е дадена. Много от нещата, като примерно истината. Хората все се опитват нещо да скрият или да изложат, или да изманипулират. И забравят, че истината е най-голямата ни сила. Срещу нея няма какво да кажем. Няма от какво да ни е страх. И заставаме срещу всеки с нея. Това става и с помощта на сърдечната чакра, защото пулсацията, която се осъществява и вибрацията става много по-силна. Затова пред истината човек няма какво да каже. Промяната в мисленето. Това е едно от основните неща. Генетичното изменение се случва, защото трябва да устоим на процеса, който следва. Ако не се променим, много неща при нас започват да дават на късо, както се казва. Много от болестите, да кажем. Първото, което е, не са болести. Второто, което медицината до голяма степен се опитва да предотврати неща, които не са свързани с психическото здраве, примерно. Те не разбират един или друг процес, защо се случва. И това е поради причината, че ако всички, от всички области специалистите за определени периоди трупат информация и се съберат и започнат да обменят помежду си, те ще разберат откъде идва всичко. Относно психичните проблеми, както казах, многото самоубийства и убийства, всичко това се случва заради промяната на честотите. И когато ние не сме съвместими с тях, става едно объркване. Всичко това се дължи и на слънцето. Това е причината много от птиците да стават, да не намират правия път към дома, примерно. Знаете и за китовете какво се случва в тях. Многото тревожност в хората. Всичко това се намира в нашата глава, нашия център, където е епифизата. Много е важно да бъде добре развита и да се съсредоточиме в нашето шесто чувство, както се казва, и да се оставим на усещанията, защото те могат да ни водят в правилната посока и много пъти да ни спасяват от ситуации, в които, когато послушаме себе си, не бъркаме най-вече. Когато намесим обаче и мислите, става едно объркване и идват и съмненията. Предния път ви говорих за положителното мислене. Искам да ви кажа малко и за отрицателното. Когато имаме хора около нас, които ни завиждат и ние сме им споделили нещо хубаво, знаете ли завистта какво предизвиква? Ако ние мислим за нещо положително и човека срещу нас не би могъл да го приеме, той отделя определено количество енергия, както е при положителна, така и при отрицателната. Тогава това нещо започва да има проблеми да не се случва. Затова е много важно хората, когато решат да правят нещо, ако може, запазете го за себе си.
поне до момента, в който то не се случи. За да няма причина да излизат пречки и това да бъде възпрепятстване. След това, след като е станало, вече може да кажете, нека да не излизат на пладен план, преден план, нещата, които искаме да ни се случат. А да ги казваме след като вече са се случили. Това помага и за смирението. Много хора го правят, защото просто искат, както се казва, да се изфукат някой. Но за това нищо положително не води след себе си. Затова моя съвет е да се променим преди да чакаме, и говоря се с 21 декември или 22. Нека се променим сега, за да може да минеме през плавно през тези процеси и етапи. И каквото има да се случва, то ще се случи така или иначе. Но е различно, когато ние сме готови да го посрещнем и сме подготвени предварително за това. Без да имаме страх и паника, пречистването, дори да се случи с катаклизми, знаете, че то е необходимо. То ни е нужно и на планетата, и на всички нас. От друга страна, стресът, положителният и отрицателният стрес. Когато се почувствате спокойни, не оставяйте на това ниво, защото започваме да се отпускаме и колелото, което ни задвижва всъщност енергията, започва да се върти все по-бавно. Примерно хората, като се оженят. И какво става? Или започваме да напълняваме и в един момент се отпускаме, решаваме, че всичко вече ни е сигурно и след 2-3 години започват проблемите. Не се отпускайте. Бъдете винаги в готовност, но не с напрежение в себе си. Опитвайте се да задвижвате това ваше вътрешно колело и да постигате нещата. Защото времето така или иначе вече се движи много по-бързо, отколкото е било преди и то ще става все по-бързо. Нека да не го губим, то е ценно. Можем да творим, да създаваме, да правим различни неща и да се развиваме. Да не оставяме на едно и също ниво. Защото в един момент това започва да ни пречи. И много от познатите ни виждаме, че всъщност сме ги познавали до някаква възраст и случайно, примерно, ги срещаме след няколко години и те са пак на същото ниво. Не ли е така? Затова е много важно да продължим да се развиваме. И този положителният стрес, за който ви казах, той е причината след всяко падение ние да се изправим и да продължим и да направим нещо много по-хубаво от това, което сме правили преди това. Затова и стрес е хубаво нещо. Когато е с положителната посока, с цел развитие и градация. Много се умълчахте нещо. Някой нещо да пита, иска ли? Нямате ли въпроси? Значи всичко си знаете. За една мъгла по-особена и беше казал, че мъглата е по-особена, не е точно мъгла. Какво по-скоро беше тя? Когато трябва да се случат процеси, за които повечето хора не са готови да ги видят, се спуска този вид перелин, защото тогава то наистина не беше мъгла. И много по-лесно биха могли тези, които трябва да си свършат работата, да го направят. Защото хората за много неща не са готови да ги видят. А така е много по-лесно. По този начин. Някой друг нещо да пита? Относно енергийния вампиризъм, да. Това как да се противопоставим, когато усещаме дискомфорт в присъствието на някой човек. Какво да направим ли? Да. Аз обикновено, като усета някаква такава атака, аз си пускам щита. Или предварително съм го видяла и съм го неутрализирала. Въпросът е да знаеме откъде идва. Защото много хора не могат да се ориентират. Ако сме само с един човек, това вече е ясно. Не трябва да допускаме това да се случва. Нашата енергия
да не бъде разпилявана, защото ние пилеем за различни неща. Човека, който по някакъв начин се мучи от нас, хората го правят по различен начин, нали така? Някой след като ни се оплакват или просто ни изсмукват. Много помага, когато сме конкретни. И му кажем направо. Дори да не разбере за какво става въпрос, това, което е в него, същността му винаги знае. Той ще спре. Това също много помага. Затова казах и преди малко за истината. Когато кажеш нещата точно такива, каквито са, те започват да се случват и ти имаш много повече енергия и сила да продължиш напред. Независимо кой какво ти казва и как се опитват да те спрат по един или друг начин. Така, моля. Някой друг? Идеята е да може да си говориме, а не просто аз да седа и да ви разказвам. В смисъл, хубаво е да бъдете активни, за да мога да ви кажа повече информация, защото аз нещата ги знам. Аз съм тук не заради вас, за да мога да ви помогна на вас по някакъв начин. Това не се притесняйте да ме питате. Каквото и да е. Че е минало времето на медитацията, или поне аз така разбрах. А какво ще кажете за други начини да си помагаме, вървейки към по пътя, а именно за визуализацията, афирмацията, молитвата? Кой е така начин според вас е най-добрие или всички по-малко? Ами, според мен, всеки човек за себе си усеща сам кое най-много му помага. Защото, примерно, на мен може да ми помага визуализацията или молитвата, на вас да ви помага нещо друго. Защото човек за себе си винаги знае. Затова избягвам да давам такива конкретизации, защото в нашата същност и вътре в нас са всички отговори, които искаме. Проблема е, че хората винаги търсят решенията извън себе си. А те са вътре в тях. Просто трябва да се обърнете вътре във вас и там е всичко. И да се опитате да чуете сърцето и същността си. Изкарваме всички мисли и се успокояваме. Тогава усещането ще ни даде най-точния отговор за това. Но молитвите също... отношение към тези начини, тъй като за медитация се каза, че... Разбира се. Молитвата е много силно енергийни слова. Те винаги биха ни помогнали, защото нашата вяра и любовта са едни от най-силните неща, които притежавам. Няма как да не бъдат силни и да не ни помагат. Защото българина винаги се оповава в трудните моменти на молитвата и на вярата, нали така? Там сме намирали закрилата и утехата и затова сме се задържали толкова много време като народ и не сме предали вярата си. И винаги сме оставали силни, независимо какво ни се е случвало. И хората са го знали около нас, държавите около нас също така. И затова по всякакъв начин са се опитвали да ни спрат, както примерно са ни разменили някои от букви от азбуката. Навярно някои от вас го знаят, византийците, за да могат да спрат енергията по начина по който е била подредена азбуката, означават конкретни неща, както всяка буква не означава просто буква, а тя е комбинация от няколко думи. Означава нещо конкретно. И понеже те са знали, че сме били много силни и сме побеждавали навсякъде, са решили да развалят един вид нашата сила. Затова са разместили две букви от нашата азбука. Така. Да, кажи. Малко по-силно, че не те чувам. В момента ли по принцип? Ми различни светове, като минава през лилаво, цикламено и така. Ами тъмно синьо или лилаво? Нещо друго? Моля? Ами има такива, които имат лилави оттенъци. Може би някъде има, но само е малко трудно да ви фиксирам всички наведнъж. Кажи си другия въпрос, давай. Красотата ни е блатала.
Има интересни трептения в момента, защото се притеснява. Но като цяло има различни цветове. Малко, трябва да излезеш малко от материалното. Така е, че други неща те влечат. Не се поддавай. Някой друг? Да. Различна ли е мисията на децата Индиго, на децата Диаманти и на кристалите? Ами, като цяло има различия, но общото е едно. Да се помага на хората и на планетата. Това е генералното. А сега, кой с какво ще... какво точно ще направи, вече идва от личния избор и това, което той е развил и което му е по-силно. Но цялостната идея е тази. Затова и сме се появили, в крайна сметка. А основно разлика, ако мога да задам тогава основно... Каква е разликата? Ами, при кристалните деца някои от тях са много по-спокойни, да кажем, от нас. Други са много по-буйни от нас. Зависи от самата характеристика, защото и те са различни цветове. Няма една група, смисъл кристали като един единствен цвят, защото кристалите като цяло са различни цветове. Това е същото. Както всички ние сме различни, така е и при тях по същия начин. Или, примерно, дъгичките. Тези, които са обърнати изцяло към природата, тяхния усет, това, което ни навява, когато разговаряме с тях, спокойствието, уравновесеността, топлината. Едните, да кажем, повече балансират, другите пробуждат съзнанието, трети го правят малко по-явно, както, примерно, индиготата, за това, че ни наричат бунтари. Всеки със своята си сила, но целта е една. Някой друг? Ми, принципно, много рядко ми се случва, но ям да, за съжаление. Защото от една страна казвам за съжаление, защото аз знам, че аз правя нещата, когато ги усещам чрез тялото и чрез сърцето си. И предния път казах, не трябва да се правят неща, които... Защото някой ви ги е казал да ги правите или да ги правите на сила, а само когато ги усетите. И затова аз правя по същия начин. В смисъл, усещам нещо и тогава го правя. Мога и сега да спра месото. Не ми е необходимо и в смисъл, повече неща ям без месо. Нямам нужда, но искам да го направя по естествения начин, защото аз така се чувствам много по-добре и няма го този стрес. И така. А ти ядеш ли месо? Значи ме разбираш. И затова е важно да правите това, което усещате, да? Това енергията, която извършваме, как се усеща по различните точки в света? С еднаква сила или в България се усеща енергията, която предаваме по-силно, извън пределите на България, по-слабо? Значи, ако говориме за насочена енергия, България е много силен енергиен център. Няма да казвам най, защото не обичам категоризациите, но повечето от вас го знаем, така или иначе. Излъчването първо става на друго ниво, друга де се отразяваме и след това отива на място, където е концентрираната енергия. Но всеки от вас може да го прави и всеки ден го правиме. Ние излъчваме вибрация, която се отразява на едно различно ниво. И дори да си помислите нещо, то също се отразява. Така че е много важно да сме чисти в мислите и в намеренията си. Физически, емоционално. Какво имахте предвид точно по тези пъти?
изпитания. Всеки един ден ни правим изпитания, както на всеки един от вас се случват различни ситуации, в които трябва да... В зависимост от това, което се иска от нас да имаме като поука, трябва да достигнем до него. Това, което казах и предишния път, че на някои хора нещата просто им се повтарят, защото те не стигат до поуката. Това, от което ние ще се повлияем и ще израснем. Аз съм била по същия начин и мен не са ме щадяли от изпитания, независимо нали, с какви дарби съм дошла. И важно е да станем силни, защото аз съм била, аз и сега съм много чувствителна, но сега чувствителността ми е различна. А тогава бях много наивна и се доверявах прекалено лесно. Целта беше аз да стана по-силна и да не приемам всяко едно мнение за миродавно, защото ми се иска нали, хората да са естествени и искрени така, каквато съм аз. И трябваше да мина през различни етапи и процеси и ситуации и случки, за да мога да израсна. До начина, по който аз ще се чувствам, е целият този опит на мен ми беше нужен, за да мога, когато някой ме попита нещо, аз да бъда максимално конкретна и точна, за да мога да му дам най-доброто и всъщност да стигна до причината, която може да му помогне на него. Това е целта. Да. Чувам ви въпросите, само ако и на глас ги кажете, ще е много добре. Да. Ами, обикновено ние се виждаме, в смисъл... Няма проблем да се... Как се казва? Разпознаем. Да, да се разпознаем. Не е трудно. Въпросът е, че е трудно, когато търсиш компания, с която да общуваш. Защото в началото нямах такава компания и тогава ми беше трудно. Впоследствие, когато предявите желание и поискате да комуникирате с хора, които ще ви разберат, те ще започват да се появяват. Важно е да го поискате и да го пожелаете. Нещата почват да се случват. И така си можете да се развивате. Аз си го пожелах и ми се случи. Пробайте и ви. Имаше още една дигната ръка, разбра къде? Да. Кога и как разбра, че си различна от връзниците си? Аз съм го казала и преди. Аз си го знаех от малка. Но просто си мислех, че всички сме еднакви и виждаме нещата по този начин. И чаках съответствие от другите деца тогава, но не го получавах. Разказвах им разни случки или какво виждам някъде, а те не го виждаха. И в началото си мислих, че просто те не искат да го видят, но то е там. Впоследствие, като почнах да ставам по-голяма и да израствам, тогава видях всъщност какви са промените, че аз ги виждам, а те не. И... се научих да живея с това, докато го превъзмогна и разбера каква е причината, защото да си различен в началото е много трудно. И си мислиш, добре, сега на мен какво не ми е наред, аз удали съм или такива въпроси. Впоследствие, нали, разбираш каква е истината, защото искаш да достигнеш до нея и се бориш. И така, аз се преборих и стигнах. Чрез анализи, които са важни. Да. Направо ела да седнеш до мене. Толкова въпроси. Добре, Дани е енергиен вампир, смуча енергия от друг човек. Ти го описва това, което ми бъде? Когато става самото засмукване ли? Да. Ми, представете си, това са като пипала и то просто те хваща и започва да дърпа енергията си. Мисля, трябва да ти го нарисувам. Да съм по-конкретно, но е все едно представи си вода, как я изсмукваш. По същия начин е и понеже това е процес, който, където минава и нашата кръв. И ние усещаме слабостта, защото много неща излизат нашата жизнена сила.